така да го кръста. Манго. Така, сега ще игра като манго и това са ми трите светове, дет няма ви ги покавам още. Ще създам нов world и ще VBOX 7 Poop. Сега ще паузирам тук, защото Тера има тъпия навик да ги генерира world-овете по 10 минути и затова да, ще почна когато... Ще се върна когато ги генерира, така че след една секунда идва. Окей, ето ме пак изкарах ултра късмет и ме спална близо до дървета, така че веднага почвам с брадата. Между другото ви спамва с брадва и кирка, така че не си мислете, че съм ги хакнал те или някакво такова и хак за тази игра не знам дали има изобщо. Добре. И както виждате, тук не е нужно да цепите отдолу нагоре и отгоре надолу дърветата. И това е слайм. Те пускат гел и от този гел се правят торчове. А това тук, това са ви парите. В друго видео ще ви покажа какво правят парите. Това са и слотовете за... Опа, уринах се. Това са слотовете за броня и тук за аксесуари. Това ви е инвентара. Отгоре хотбара и тук малкото крафтинг место, workbench си направен нага. Да, и торчове. А това са желади, които къде ги сложите пак. Правят на дървета, ама сега ще го махна. Между другото се отваря с escape инвентара, ама може да си го промените. Или... не можете. Поне така мисля. Не съм провал все едно. Сега махам повечето от дърветата, защото съм кричър. И това тук какво е? Това е желязна руда. И желязото е полезно за правене на оръжие и други тъпи работи. Видях там още желязо, дете се спална да его. Е това там, дет прилича на ваза, това е както Спинчо му вика бъчва. Отивате, трошите и ви дава разни неща, на мен сега ми даде Silver Coins. А това тук е гид. Ако не знаете в играта и ако разбирате английски, всеки 10 тонни его. Greetings Mango, there is ла имам по-хлоп ческа от твоята, и такива глупости. Той е безполезен, ама може да дойде да живее с вас. Аз не искам той да дойде да живее с мен. Ама ще се наложи, защото ще трябва да си спалнаме човек магазин или мърчен. Как аз му викам човек магазин. Защото той ви продава разни неща. Търговец се вика на такъв човек, знам, ама аз си му викам човек магазин. Защото аз всичко преименувам. И никой нищо не мога да ми каже. Преименувам го, защото после ще ме съдят за авторски права. Добре, имам предостатъчно дърво и извадих късмета и имам пещера. Сега ще взема този камък, защото ще трябва да си направя печка, за да стопя желязото. Окей, ще взема... Да, и както виждате, играта е 2D, а не 3D. Което от една страна е добре, от друга зле, но е повече добре, защото виждаш отдолу какво има и други шитове. Ама... Ей! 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 Бати човек! Добре. Си правя къща е тук. Като MLG. Аре, излиза оттам, бе! Бей, че това ще го запечатвам. Чезвай! Така. Ще трябва да го изравна това или не, не трябва. Само махам това дърво. Махам и това дърво и съм готов. Яко, и съм до плаш. Добре.
само ще изравна тази част. И почваме да строиме. Значи първата ви къща не е нужда да е някаква супер голяма или някаква много модерна. Но аз обичам да ми е малко по-така. Така имаме workbench, слагаме го долу, доближаваме се, кликаме escape и какво става тук? Много повече неща за крафтване. Вече ще си направя две врати. Една от тука и една от тука, защото ако искаме то да живее, ще трябва с нас, ще трябва да го направиме да се чувства като у дома. Не знам за колко казах това, но все едно. Правиме меч, правиме и чук. Ей, нямаме камък за печка. Това няма достатъчно камък за печка, връщам се да вземам още. И това червеното долу, това е клей. Ело ми бе слайм. Ело ми бе слайм. Се прави на MLG. Окей, запечатвам го това бързо, да не падне то вътре. И това. И да. Сега надявам се да имаме за печка, да. Правиме си печка. Слагаме надолу, доближаваме се до нея и може да стопиме желязото без никакъв въглен. Това е магия. И сега с това желязо ще си направя съндък. Пука. Нямаше да ми стигне изобщо за инструменти и някакви такива работи. Камъка го оставам тук, железа тук, това го оставам тук, coins, окей. Имам много дърво. Да, но трябва да покрием и задната част на къщата ми, затова ще си направя дървена стена, ще направя 100. Надявам се стигне. Къде? Окей. Фейл и е затова чука. Бам. Окей, искате да се покриете, за да не се спамват никакви зомбита вътре и демонски очи. Така. Пишете в коментарите дали искате да видите мултиплеер на тази игра. Защото мога да играя мултиплеер най-спокойно. Окей, готови сме и сега ония тапанар след малко може да се нанесе, ама първо ще трябва да му направим един стол и една маса за целта, за да се нанесе. Така. И ще си експенд на къщата спокойно, ама много ми е населено тук. С това ми се направи така. Ево. Добре, сега оня би трябвало да се нанася. Сега ще пусна този слайм да влезе, защото ми трябва гел. Така. Слагам един торч. Така, 10 торча. Но да, по принцип това правите като искате да оцелете първата нощ в терария. Аз ще си направя сега стъкло. И ще си направя бутилки. Те бутилки ще ги сложа на масата. Защото ще ни помогнат за да... Ще взема още пясък, за да си направя бутилки. Те ще ни помогнат за много неща, като например... отвари за възстановяване на кръвта или на английски език Healing Potions. Fuck you, трябва ми гъби. Добре. Да, и едно инфо да кажа, че
ще качвам дългите си епизоди в Daily Motion, защото там как го кажа, там мога да качвам видеота да са поне 3 гигабайта и да са 1 час и пак мога да ми ги приема, докато VBOX Max е 11 омага. 100 мегабайта, да. Добре, благодаря, че бяхте с мен. Аз съм Спарко и да, се видим втория епизод. Чао!